can't tell her that I'm all alone. By the time I count from one to four, I hear her. 2 април. Изборът на България. Защото всичко е въпрос на парламент. Животът ти причинява бръчки. И какво от това? Ново Q10 серум за таргетирано запълване на бръчки с чист кютен и биоксифилпептиди. Видимо намалява фините линии само за 5 минути и намалява дълбоките бръчки с времето. Ново Q10 серум за таргетирано запълване на бръчки. Повече емоции, по-малко бръчки. Независимо какъв тип кожа имаш, Nivea Q10 има решение за теб. Хей, Пробиен те пита, колко важно е за теб да приемаш наистина добър пробиотик. До 90% от обикновените незащитени пробиотици умират при съхранение и от киселината в стомаха. В Пробиен използваме четвърто поколение лактобацили и бифидобактерии. Уникалната им защитна матрична система гарантира достигането им до тънките черва, живи, непокътнати и в перфектно състояние. Допълнително защитени и с Blister Protect Technology опаковка. Пробиен за перфектна чревна флора. Живот без чувствителни зъби. Кажете не на чувствителните зъби с Elmex Sensitive Professional. Новата подобрена формула създава по-устойчив на киселини слой за незабавно и дълготрайно облегчение на болката. Не на чувствителните зъби с Elmex Sensitive Professional. Квича майляка Попби, примерно. Доктор Паян Фургани от Австралия и неговите смешни и тъжни истории в България.